И коста хора, това е третия епизод на Survival Games от поредицата за Minecraft. Един месец не бях. Аз пък един месец, една седмица не бях снимал. Не знам защо. И затова реших днес да снимам. Защото имам свободно време. Преди една седмица също имах свободно време, но просто сигурно не ми се е снимало и такива глупости. Не помня вече. И така, в този епизод ще направим, ще копаем и да се надявам да открием нова мина. Мина ли ще или пещеричка, няма значение. Имам много stone brick в мен. Да се надявам, че няма да го загубя. Както виждате, малко съм болен. Все още. Така. Нека да свети малко. В следващия епизод мисля да направя нещо като giveaway. Или по-точно да е giveaway. Или томбола, който... И тази томбола, който е спечели. Така ли, те са 5 хора, които... Всъщност... 3 ще са. А тези 3 от тях, който спечели, ще има честа да влезне при мен и да играем заедно. За целта в тази томбола, знаете, трябва да напишете в коментарите запис и името на скайпа ми. И така, аз ако ви избера, значи сте един от печелищите и дърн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 дър
Тези, които спечелят и които трябва да влезнат в надпремен да играем, ще им кажа какво им е нужно, за да влезнат. И както виждате, намерихме вече нещо като пишечка. Това да светим. Махни сега. Така. Ти кажи, май равен. Това. Да, това е равен, дами и господа. Сега е момента да ви напомня да харесате, да се абонирате, да дадете положителен вот за клипа. Доста е ран. Аз съм колко айран в честоти имам. Право ужас. А, ето тук можете. Както някои от вас са видели, сигурно би трябвало да са видели, че такова. Имам ново интро, което дано да ви е харесало. Защото на мен ми хареса. И то доста. Аре бе. Так. Фак, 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 не. Не трябва да умирам, браво.
Гори! Само надо поснимало, так что я оставил, ну... Гад. Умрите. О, дал хомелок. О, пойдем стрелять. А, это уже. Вот то. Справишься. И да, Кирк, ты мне шпин. Не сам си взял дарво, фак. Эй, това са ган, хора. Ще тръгна на някъде и няма да се взема... Поне малко дърво. Ну, сама без пути. Только нахрен говорит. Брич имам стон, който не ми треба. И да, все вот это тъмно, разбира се. Винаги е тъмно, когато се връщам. От купание. Ого, здрасте, приятели. Ага. Много сте слаби. Аре. Малко ми лагва, да знаете. Съвсем малко. Защото съм притварял малко компютъра. Добре да се направим кирки. Е, твърди много. Добре, първо да оставим малко стомбрик. Направо целия ще го оставя, защото е прекалено много. Кол. Така. Стрели. Лука, това. Дърта. Така. Тук да пусна за пече. Малко кава съм празен. Просто надявам, че ще им стигна. Добре, бе! А, ето. 14 кирки. Пак е добре. Обаче, къде ще ги държа въпроса? Като виждате. Вижте тук. Само какво става. Ужас. Е, тук май отдолу имах чест лева. Да. О, аз не съм. Даже започнал. Да го правя. Ами да, ще сложа често и там долу. Ама ще трябва да се направя. Два стака. Хоп. Най-често да не се чудя, после. Ще ми трябва два стака и такива. Така. Започваме да правим... Не, всъщност не да губим тази дърветка.
Да, собственно, тоже такая. Эту. Эту. Тук. Так. Так. И всегда сложим честью. Да. Да. Малку. Прочки. Один крафтинг тейбл да направим. Очень трябва. Омага взеха ачивмент. Аз май съм почнал ще от началото да изпълнявам ачивментите. Значи правим така. Добили. Значи на двата честа. Кирки. Опати. Мечове. Брад. Брадви. Кирки, лопати, брадби, мечове. Брони. Брони. Брони, брони. И пак брони. И тук само брони на тия малките. Ето така. Кирките. Кирките ето тук. Значи. Ето така. Ще ги наредим. Ами, това ще е като цялото епизода. Това беше от мен. Пак ви напомням. Абонирайте се, дайте положителен за клипа. И само да направя пода и ви казвам чао. И това от мен. Следващия път ще се видим. Ами...